Купих си този крем от YesStyle. Марката е Zeroid. Е успокояващ крем. Той е изключително подходящ, когато бариерата ви е увредена, когато кожата ви е суха или пък е чувствителна, каквато е и моята и на моя син. Всъщност причината да го купя е моят 5-годишен син и когато го избирах, търсех крем, който да е успокояващ, тъй като той има екземи и атопичен дерматит. Този крем пише, че успокоява точно тези състояния на кожата. Той е дерматологичен, корейски крем, изключително изчистен от към съставки, не съдържа съставки, които да запушват порите. Става както за лице, така и за тяло. Разработен е точно за чувствителна, за суха и раздразнена кожа. И е разработен с една специална технология, която е MLE, която имитира естествените липиди в кожата и помага за възстановяването на кожната бариера. Аз, тъй като ползвам много активни съставки, като ретиноли, ретиноиди, ретиноини,